4. 4. В училище. В училище. Къде сме? Къде сме? Ние сме в училище. Ние сме в училище. Имаме часове. Имаме часове. Това са учениците. Това са учениците. Това е учителката. Това е учителката. Това е класът. Това е класът. Какво правим ние? Какво правим ние? Ние учим. Ние учим. Ние учим език. Ние учим език. Аз уча английски. Аз уча английски. Ти учиш испански. Ти учиш испански. Той учи немски. Той учи немски. Ние учим френски. Ние учим френски. Вие учите италиански. Вие учите италиански. Те учат руски. Те учат руски. Да се учат езици е интересно. Да се учат езици е интересно. Ние искаме да разбираме хората. Ние искаме да разбираме хората. Ние искаме да разговаряме с хората. Ние искаме да разговаряме с хората.